след каменица печели. Голяма работа. Нас и без това ни мързи. Ще гледаме някой филм на 3D и хищ някой. Няма да ни спите хубави от себе. Няма да отидем в езикови градини. Няма след да плачем. Що не ги харесва и ние не ги харесваме. Обаче, мога да им постигам всичко. То учители, то родители, даже комши. Че все нас не харесва, че все ние сме виновни. Ама не така бе хора, не сме най-лошите. Има и по-лоши. Може да не са в нашето училище, в нашия град, да и в страната да се каже. Но знам, че там някъде има и по-лоши. Така да е, защо все ние? Били сме женски клас. Трябвало да сме милички и добрички. И като сме момичета, дайте сега на послушни да се правим. Няма вече момичета, момчета. Това не е времето на бабами. Ей, вие дете така ме зяпате. Кой век живеете? Времената са минят и нравите също. Pachanga striata legge, pachanga ci fotte il pette, se vuole vedere se dai flag, non mi sa di flag, I was a free, let's go stop a jetty, pette dovrei. Браво! Браво на вас! Бихте рекорда! Сега вече сте най-известни за тази община! Госпожо, един път и вие да сте доволни. Само ни се кара. Все сме ви крили за нещо. Виждате ли сега? Вече сме известни. Известни? Как да му звучи? Сега е моментът да ни благодарите сърдечно. А може и в вестниците поне няколко мили думи да напишете за нас. Може и на екскурзия да ни заведете. Може. За 7 години в това училище и до София да отидохме. Може една екскурзия с подпитка, вечерта дискотека. Чакайте. Ако сме толкова известни, могат и по телевизията да ни дадат. Кажете ни, какво да направите толкова да ни се радват? Ще ви кажа. Радвам ви се аз. Радвам ви се. Как да не ви се радва човек? На входното ниво по история от нас 20 ученика, 18 бойки. Как да не ви се радва човек? Защо се ние? Понеделник сутрин, пачанга вторник сутрин, пачанга сряда сутрин, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя, понеделник вечер, пачанга вторник вечер, пачанга сряда вечер, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя. Страхотна новина! Някой изрисува от цялото училище. Графите са направо супер. Аз знам кой. Това не е новина. Новината е нещо, което никой не знае. А за училището знае целият клас. Не се прави на важно. Гаджето ти нарисува най-яката картина. Да, ама те не знаят, че сме били ние. Всъщност... Казвам на двете ми приятели. Какво? Ама те ще се траят. Да, бе, те ще знаят. А мой ник е направо супер. Какво е? Питате какво е? Аз съм ти гледа всички ръцете. Защо да се измите от боята? Бързо вопникът и бързо ми казва. Няма ли? Няма и вино. Ние сме чисти и накъпнени. И пълно мълчание. Те ще ни накарат да бъдисме цялото училище. Да. Остави малко впред, дето с нощи рисувах графити. Направи сме ги страхотни, направо сме номер едно. А моя ник е Направо супер! Моя ник е направо супер. Деца, разбрахте ли какво е станало? Някакви разбойници в тая нощ си изрисували стените на училището с графити. Някой нещичко знае ли? Някой нещичко не е дочул?
Ама, нали не сме другари, не ми се иска да кажа. Да не би да сте ви? Не! Не е това! Как така не? Защо не? Не ми се ще да казвам, но май са от другия клас. Да. Не ме ли така, колкото са добрачи? Да, те, така разбрах. Но госпожо, не казвате, че сте разбрали от нас. Не казвате, не казвате. Другият клас? Чак да не повярва човек! Такива скромни деца, а да стигнат чак до там! Yes! Готово! Отървахме се. Нека те да са виновни поне веднъж. Няма само ние. Да. А мой Ники е направо. Понеделник сутрин, пачанга вторник сутрин, пачанга сряда сутрин, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя, понеделник вечер, пачанга вторник вечер, пачанга сряда вечер, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя, седна. Добро утро, госпожо! Добро утро! Ма какво добро утро, бе? Искахте да ви заведе някъде? Ето, заведох! И какво получих в замяна? Писмото директора! Не писмо, а жалба! Как не ви е срам? Целият град ще пари за нас! Какво пас да направите, бе? Леле, пак тъжно в назгата. Дайте го това писмо. Дайте ти ли кой пак ме е купил и защо? Искахте да ви заведа в музея? Заведох ли ви? Да. В историческия музей? Заведох ли ви? Да. И това мога ли направихте? Чуйте какво пише. Обрали всички рози пред музея. И защо, бе, деца? Защо? Какво ви пречиха горките цветя? Не ни пречеха, госпожо. Бяха ни нужни. Вижте сега, Николай от другия клас имаше среща. А вие какво ни учите? Че музеите трябва да са повалени. Тогава как да го пуснем на среща да цветя? Направихме му букетчо. Това е 30 роз. Какво толкова? Ама на музея тия цветя трябват ли му? Не! Той така си красив. Да. Тогава защо да векнат тия рози нагоре, като могат да зарадват някой момиче? Вичка си ни. И сега аз не съм виновна. Аз да не съм казала точно тия рози. Доберете да Николай да бъде кавалер. Защо не може да цветя на магазина? Защото вместо да ви заведете на шопинг по магазините, ни замъкнахте в музея. Вие сте виновна. Вината е изцяло ваша. Понеделник сутрин, пачанга вторник сутрин, пачанга сряда сутрин, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя, понеделник вечер, пачанга вторник вечер, пачанга сряда вечер, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя, седна е зле, други са ти две, минава с три, лесно става четири. Разбрахте, че сме преписвали на теста по математика. Някой ни е надобил. Класът трябва, че сами сме се изтънени. Това какво значи? Нали твой Ники реши теста и после да писахме от него. Ти каза, че е добър по математика. Добър е, казвам да решава внимателно. Каза, че объркал само един въпрос. Голяма работа. Ама чакайте. Вие всички ли преписахте от този тест? Естествено. Всички? Да. Това значи 18 една тест с грешен четвърти въпрос. Ами тъпи сме, как няма да ни хвана? Ти си виновна. Ти, моя Ники. Моя Ники е направо супер. Моя Ники е направо. Ти си виновна. Не се оправдавай. Така, значи, само ви да преписвате от теста, сега аз съм била виновна. Ти си виновна. Казах ли ви аз, че това момче не ми харесва? Казах ли? А ти какво си залепила за него? Зарежи го. Отивай сега в класната и кажи, че той не сила ни е да кара да преписваме. Отивай, не сядай. Ама, той да ме хареса, аз ти го харесвам. Не, че не. Ама харесвам си го. Не го харесваш вече. Момичета, утре петък.
сутрин, пачанга вторник сутрин, пачанга сряда сутрин, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя, понеделник вечер, пачанга вторник вечер, пачанга сряда вечер, пачанга четвъртък, петък, събота, неделя, седма е ден. Да чухте ли новината? Ще има трудов ден. Чистване на входа и приятисване на храна. И то в събота. Да, бе, как ли пък не? Аз ще направя напълно. Не обичам да се изразявам. Аз бягам часовете по физическо, за да мирише после на пот, а те да метат двора. Как ли пък не? Деца, имам важно съобщение. Утре... О, аз не мога, имам алергия, утре съм в София при професор. Чакайте, Аз не мога. Утре отивам на село с нашите. Баба ми децата е много болно. Ми много трябва да се включва утре от Англия, ходим да посрещаме на училище. Мен забра вече. Събота ходим на уроци по танци, по пиано, по балет, по математика, по английски, по френски, по немски. Не ме Час по физическо, госпожо. Си искал, че глеза. Утре ще ходя да ми гицил. Ама Удари, мама има рождена, дали знаете, гости и торта не ме броят. Госпожо, аз не мога. На антибиотик съм. Нещо... не се разбира. Тук никой. Ами утре имам час при фризьор и няма да мога. моля ви се, само не утре. По радиото казаха, че ще има магнитна буря, много опасна. Магнитна буря. милите ми ученички. Ма как така се случи да се заете всички утре? Еми така. Аз се радвам, че ще бъдем заедно. Заедно. Няма как, ще отида с другия клас. Къде? Няма как да изпусна концерта. Концерт? Вие не разбрахте ли? Не. Всички големи ученици. Големи ученици! Утре заминават за София. София! Безплатен автобус. Разхаркали смо. А след това концерт на графа. Микрофон, Свършвам работа един, да ме няма, стягам багажа и